Здравейте на всички, аз съм Ивайло Геймър и това е моята кандидатурка за сървъра на MegaBG, Mega Survival, SMP сървъра. Та само да кажа информация за мен, на 12 години съм, от град Раковски съм, играя Майнкрафт от 3-4 години и ще се радвам много, ако ме приемеш в сървъра. Само да кажа, че това го направих в сървъра GHost MC, защото тогава ми се правеше. Ето мой си е, мога да чупя да таком. Ето имам и да направя нощ и ден, нали, защото като ида на друг плът не мога. Тук се опитах да направя някакво декоративно дърво, но не се получи. Тук нещо като ябълки. Не е много кандидатурата, но да. Ето това е дървото. Ще се опитам да направя което мога. Това е някакво знаме на България, където нищо не можах да направя от него. Даже да е по-дълго и по-така настрани. Това е малко езерце с някакво дърво, лодка и тук шезлонг. Да, е шезлонг. Да. Да преминем в къщата. Това е къщата, покрива е доста огромен. Ето това е от страни. Ето го. Да, ето е отвътре. Направил съм и така някаква пътечка и тук често, нали, печка. Ето с табелка съм ги направил. Да, това беше моята кандидатурка, не беше кой знае каква. Но надявам се Мегата да ме приеме в сървъра, ще снимам там, ще оцеляваме всички. Да, довиждане.